Какво още стана ясно след комисията по отбрана? Сега ще ни каже Виктор Дремстизов, който ще разговаря заедно с председателя на комисията Атанас Зафиров. Добро утро! Добро утро от кулоарите на Народното събрание. Да, точно така. Акцент поставяме на темата НАТО-Русия и има ли основание за притеснение България. Въпросът задавам към Атанас Зафиров от БСП, който е председател на комисията по отбрана. Добро утро, да започнем от там. Има ли основание България и ние да се притесняваме от това, което се случва в Украйна, чисто на нашата територия? Добро утро. Наистина е добро. Буквално преди часове се получи изявление от генерал секретар на НАТО господин Столтенберг, в което се казва, че НАТО няма да разполага войски в Украйна, което, надявам се, ще доведе до реципрочни действия от страна на Руската федерация, успокояване на ситуацията, продължаване на преговорите, дипломатическото разрешаване на въпроса, надявам се, предстои. Надявам се това да, тази положителна новина да доведе до успокоение в общественото съзнание, което разбираемо последните дни е фиксирано в тази тема. Аз самия няколко пъти казвам, че трябва да се успокои говоренето, трябва да се намали така фиксацията в този проблем, тъй като на практика до момента за България няма реална заплаха. Министърът на отбраната в комисията, какво ви каза той, за да се успокои ситуацията? Вчера заседанието на комисията по отбрана беше открито и се радвам, че пред всички медии проведохме един спокоен разговор с министъра на отбраната, с политическото и военно ръководство на министерството на отбраната. Бяха зададени включителни въпроси по темата. Стана ясно, че към България няма отправено искане за разполагане на съюзнически войски. Изключвам тук, разбира се, рутинната ротация на самолети по мисията Air Policing, която, пак казваме, рутинна мисия, която върви от години и по никакъв начин не е свързано това с напрежението в момента в Украйна и с ескалацията на това напрежение. Получихме уверението на министъра на отбраната, че поне до срещата на НАТО в февруари подобни решения няма да бъдат взимани. Предстои да бъдат обсъдени и на заседание на Министерски съвет, който да излезе с единна позиция по въпроса. Факт е, че в момента и в НАТО разговорите се водят на военно-експертно ниво, а все още не са започнали политическите. Господин Зафиров, какво разбрахте вие от вчерашното заседание на Съвета по сигурността, който обсъди именно кризата с Украина и напрежението НАТО-Русия? Какво става ясно? Те ще дойдат днес тук и в Народното събрание на извънредно заседание. Днес предстои заседание на извънредно заседание на Народното събрание, на което ще бъдат изслушани ресорните министри, премиера, ръководителите на службите за сигурност. Надявам се на това заседание да получим подробна информация и за решенията на вчерашното заседание на Съвета по сигурността към Министерски съвет. Най-общо резултатите от него предстои изработване на позиция на правителството. Такава все още няма. Единна, въпреки това трябва да бъде тази позиция според вас. Изказаното мнение от министър-председателя. Искрено се надявам, че в тази позиция ще намери място това, което разписахме и в нашето коалиционно споразумение в частта за външни работи и отбрана, а именно, че България е против войната. България настоява за дипломатическо решение на спорове от всякакъв характер. България за деескалация на напрежението и за продължаване на диалога с Русия в рамките на политиката на Европейския съюз за сигурността. Премиера каза, ние оставаме лоялен член на Алианса. Какво ще се случи, ако случайно те поискат тези кораби, допълнително самолети да бъдат разположени у нас заради напрежението? Какво трябва да бъде нашата позиция, нашата реакция? Да, България безспорно е лоялен член на НАТО и българските въоръжени сили с достоинство изпълняват своите съюзнически функции. А това, разбира се, не означава, че България не може да има и трябва да има като всяка една друга страна суверенна позиция, която да защитава. В крайна сметка, пак казвам, тези разговори тепърва предстоят, но искрено се надявам, че България по никакъв начин няма да бъде проводник на засилване на напрежението и ескалация на конфликта.
Какво очаквате да чуете от премиера тук в Народното събрание и отново да ви върна тази тема, която каза и министърът на отбраната Стефан Янев, че ако се стигне до такова разполагане на бойна техника, това трябва да получи одобрението както на парламента, така и на Народното събрание. Да, така е. И според закона за отбраната и въоръжените сили, всяко разполагане на чужди и преминаване на чужди военни единици над 1000 души трябва да получи санкцията на Народното събрание. Така че, вижте, всичко ще бъде максимално ясно, прозрачно пред очите на целия български народ. Всяка партия, всяка част от управляващата коалиция ще може да защити своите позиции. Аз съм сигурен, че накрая ще се стига до единно решение, но ако трябва да резюмираме с няколко изречения, още един път искам да кажа и да успокоя българските граждани, че в момента няма основания за притеснение. По никакъв начин нашата национална сигурност в момента не е застрашена, включително и така изпълнявайки нашите съюзни задължения като член на НАТО. Благодаря ви много за този разговор. Чаква ви един доста дълъг работен ден с редовно заседание, след което извънредно. Както чухте и от Атанас Зафиров, на този етап няма основание за притеснение заради напрежението по уста НАТО-Русия. Виктор, един въпрос от тук, от студиото. Днес е първият ден, в който депутатите влизат по нови правила в парламента, заедно с изискването за сертификат. Има ли контрол? Да, Мария, днес е първия ден от първото заседание, защото първия ден беше в понеделник, но днес всичките 240 народни представители, които трябва да дойдат тук в парламента за своето редовно заседание, трябва да имат зелен сертификат. Той се получава, знаете, ако са вакцинирани или ако са преболедували или ако се направят тест. А за да се направят тест, знаете, пред Народното събрание е поставена специална лаборатория. Това, което ни направи впечатление, че нямаше струпване на депутати, които да чакат пред лаборатория, за да си направят тест. Знаете, голяма част от народните представители, още когато се дебатираше темата, обявиха, че са вакцинирани или преболедували. Дори от най-малката политическа формация стана ясно Възраждане, които са доста голям противник на идеята за зелен сертификат. Се оказа, че имат такъв зелен сертификат и могат да влязат в парламента. Не се забелязва опашка, на този етап няма проблеми. Когато влизат народните представители, те трябва да сканират своята лична карта, след което да покажат своя зелен сертификат. И така да бъдат допуснати тук до кулоарите на Народното събрание. Виждате, вече има депутати, което означава, че успешно са преминали през проверката за зелен сертификат. Благодарим много на нашия репортер Виктор Дремсизов, на живо от Народното събрание.